Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Юспро. Пак си сбърках интрото. Аз съм F1 Lion. Както виждате, днес вече сме на Snapshot. Fuck is this? И в този клип, както обещах, ще построим къща. С това, това малко да използваме. Да. Добре, къде ще е къщата? Мисля и там. Така сега не ми е удобно. Сега се връщам. Ето ми удобно. Ето това ще са основите на къщата. То няма да ми стигне и дървото де. След това ще отида да набера. Ще взема и пясък. Аз не можех да снимам втори епизод на оцеляването, но сега ще снимам. Тук ще има стъкло. Тук също. Сега да отидем да набера дърво. Това ще е в камера, защото ще е малко тъпо да гледате как събирам дърво. Ето ми отново. В този епизод главно ще строим и нищо друго. Когато я построя, когато я построя вече ще приключвам и епизода. Аз не искам да е голяма къщата. Чакайте малко, че батерията ми падна на лаптопа. Всичко под контрол. Ох. Вау! Лага е огромен и просто... Аз я спря малко.
Най-мразя, когато мишката ми иска да цъка по 2 пъти. Вау, ще се върна, когато почти всичко е готово, когато вече почнем да правим пода. Ето ни отново. Сега събирам дърво за пода. Ако се чудите. Това черно дърво ли или не? Да, черно. Къщата и сега ще ви я покажа. Ето е къщата. Ако сте играли на новия Snapshot, виждате, че брадвата прави повече атак демидж от меча. Виждате, то е 6 атак демидж, това е 9. Затова не трябваше да се прела Iron Sword. Но мисля, че диамантената брадва прави по-малко демидж от диамантения меч, не знам. Той стана малко като в Village, на вилиджерите къщите. Сега да отида до старата барака. Ще си преместя всичко. Ще се върна, когато напълно съм готов с къщата. Ето ми къщата. Това е завършеният ти вид. Тук съм клал, добре. Да, сега сам покрива не съм довършил от външната страна, но и него ще довърша. Нощ бе. Да, вече няма да сме в тази барака. Това ще е за всичко този епизод. Надявам се клипът да ви е харесал. И чао!